Клинични изследвания показват, че берберинът е сравним по ефективност с метформин, едно от най-предписваните лекарства за диабет тип 2. Разликата е, че берберинът е природна молекула без страничните ефекти на фармацевтичния препарат. Берберин комплекс използва тази молекула в терапевтична доза от 1000 мг дневно, усилена с биоперине за 40% по-добро усвояване и цейлонска канела за допълнителна инсулинова чувствителност. Ако изследванията ви показват висока кръвна захар, инсулинова резистентност или висок холестерол, тялото ви вече ви е казало, че нещо не работи както трябва. Повечето хора в тази ситуация имат два избора: да започнат с лекарства и да останат на тях, или да потърсят природна алтернатива с доказан механизъм на действие. Берберин комплекс е точно това. Не добавка с неясен ефект, а формула, изградена върху същата молекула, която науката сравнява с метформин. Механизмът е активация на AMPK, метаболитния главен ключ в клетките. Когато AMPK е активен, клетките използват глюкозата по-ефективно. Инсулиновата резистентност намалява и метаболизмът се ускорява. Вече знаеш, че диетата сама не е достатъчна. Берберин комплекс работи на нивото, на което диетата не достига, а не директно в клетката, директно върху механизма. Резултатите се усещат след 7 до 14 дни. Поръчай от линка под видеото